В момента, в който всички вие очаквате, естествено, както обещах, ще ви кажа, че цената на CLS няма да бъде спомената, понеже собственика не желая да споделя тази информация, естествено няма да бъде казана. Но останалите коли. Така, започваме от Чирокито. Чирокито е дошло на 34 000 лева. Това, което видяхте, струва 34 000 лева, цената е до тук. Абсолютно всички такси, транспорт, кола, ДДС, МДС, сухоземни, морски, всичко това на 34 000 лева тук, в България. Следващото до него Dodge Ram 34 000 лева също. Dodge Ram е 2018. Продължаваме с X5-ичката най-доброто, 28, поне според мен, 28 000 лева. Както ви казах, започват може би от 26 нагоре и според вече годината, екстрите и така нататък, може да ходи 39, 40, така че от 26 нагоре вече може да гледате за ето така, тази е в перфектно състояние, 28 000 лева, уникат. Така, продължаваме с Kia. Кията, между другото, е 37 000 лева. Нова кола, 2023 година, 2013, аз съм още там, 2023 година, супер. И имаме и едно Subaru, между другото, цената на Subaru е 29 000 лева. 2024 година Subaru. Това пич направо, не знам колко месеца е играл на търг, за да оцели така Делавера, ама евало, това е удар от днешния епизод. Ако имате някакви въпроси относно вноса на автомобили, може да се отправите директно към Lion Trans, които ще намерите долу в описанието. Имат мобилен телефон, направо звъните и питате каквото ви интересува. Абсолютно каквото ви интересува, го питате. Не се срамуйте, това им е работата. Трябва да ви дават насоки, да ви помагат в избора на автомобил. Аз съм